Днес и следващата седмица в две серии ще ви разкажа историята на моето първо раждане. Датата е 11 май 2019 година, денят е събота, пети ден след термин. Отиваме с мъжа ми за поредни записи на тонове, като жената ме слага, излиза от стаята. Графиката показва една голяма контракция, която аз обаче не усещам. В това време падат тоновете на бебето, активира се една аларма и жената върхлита в стаята и казва: "Момиче, давай си личната карта, приемаме те за спешно секцио." На този етап аз не се притесних, не знам защо. Да, казах си: "Ех, разминах се с нормалното раждане, което така много искам." Но, щом трябва да ме режат, нека да ме режат, важното е бебенцето да е живо и здраво. Тъй като имах избор на екип, моя лекар дойде 10 минутки по-късно и каза: "Спокойно, няма да те режем, но ще те приемем в болницата, за да следим тоновете. Ако се наложи, разбира се, ще те срежем. Каквото трябва, това ще направим." Разбира се, съгласих се. Докато ме приемат, мъжа ми отиде до вкъщи, вземи багажа, вземи топката за раждане, много важен елемент, и моята лична възглавница, която настоявах да си е при мен, за да си ми е удобно. Докато се настанявах, приеха и още една жена в съседната стая, която беше с спукани води. Това го казвам, важно е в по-късен етап на разказа ми. И така, приехаме, запис на първи тонове, запис на втори тонове, запис на трети тонове, всичко беше наред. Казаха ми: "Окей, лягай си, а пък утре," лекара ми каза, "утре, ако не си започнала да раждаш, най-вероятно ще предизвикаме раждане." Аз казах: "Окей, какво да правя?" Въртях се, беше ми неудобно. Топло ми беше, бях притеснена все пак, мислех какво ли ще се случи, и чувах раждането в съседната зала, стая по-скоро, защото си беше стая. Имах късмет, че на нейното раждане присъстваше моята дула, която разбра, че аз съм в съседната стая, и дойде при мен за маничко. Каза ми: "Виж сега, тук има едни точки по краката, които като ги натиснем или ще предизвикаме раждане, или не. Не ни пречи обаче да опитаме." Казах: "Окей, натискай ги точките и отивай да си помагаш на жената оттатък да ражда." Речено, сторено. Натиснахме точките, уж си легнах, обаче продължих да се въртя, да ми бъде топло, да го мисля, и така. Раждането в съседната стая приключи и не знам, точките ли бяха, или някакъв окситоцин е преминал от едната стая в другата, но в 1 часа през нощта аз започнах да усещам контракции. Истински болезнени контракции. Вярно е, че бяха на рядко, бяха още слабички, бяха късички, но пък вече ги имаше. И си казах: "Добре, нека другите да се наспят поне, акушерките са работили до късно, дулата е била с тях, нека да се наспят, мъжа ми нека и него да не го притеснявам, дори да дойде няма какво да направи на този етап, пък аз съм в болницата, все някой ще ми помогне, ако тръгне да се случва нещо." И така, към 6 или 7 сутринта вече контракциите започнаха да стават по-болезнени, по-дълги и на по-кратко разстояние. И си казах: "Добре, време е, може би да им кажа." Писах на дулата, писах на мъжа ми, писах на акушерките и се показах пред вратата да видя дали има някой. Имаше една жена, която... казах и, че имам контракции, че са болезнени. Тя каза: "Идвай да правим тонове." Отидохме да правим тонове. Хора, ужасно е. Значи да си легнал и да имаш контракции е много по-болезнено от това да си
прав или да си на топка или да правиш нещо друго, каквото ти усетиш за добре. Та едва ги изкарах тези тонове. Изкарах ги. Свършиха, мъжа ми дойде, дулата дойде с един псак с вътре с разни неща за обезболяване. И се започна същинската част на нещата. Вече може би бях, не може би, със сигурност бях във втора фаза на раждането. Контракциите си бяха дълги, продължителни, много болезнени, много на по-кратко разстояние. Лекарът ми влезе в стаята и каза: «Хайде, ще предизвикваме ли раждане?» И като видя, че раждам, само видя една контракция и каза: «О, ти направо си раждаш прекрасно. Продължавай да си раждаш». Проверихме разкритието. На този етап беше само 3 см. И тук ще се спра, ще продължа следващата седмица обаче, така че очаквайте продължението.